вселената, всичко се върти покрай мен. Аз съм център на вселената, с гравитация съм роден. И слънце съм аз, на луната кръжа с един супер звезден шик. Планети, звезди, подредени по вид, а по средата съм аз, блестящ във всеки миг. Нали съм център на вселената, но не е забавно, както преди. Не, аз съм център на вселената, а тя разпада се тотално. Кой ще я спре? В началото аз блестях да се къса, света пред мен изглеждаше вас. Но светлината спря и взе да помръква, черна дупка пропадна, няма път назад. Аз съм център на вселената, но съм завихрен от отломки безброй. И пък съм център на вселената, но не искам такъв порой. За помощникът ужас какъв порой. Кой ще помогне? Кой?